5% е загуба на пари. Здрасти, не знам дали точно тук е мястото от въпроса ми. Мисля малко да пробвам да подсигурявам ликвидност в Uniswap. Според вас може ли да се ползва следния линк като актуална достоверна информация за това кои двойки валути по-подразбиране. Така, един последен, така. Добре, значи. Само с момент, едва не ще копирам. Копи линк. Ще го отворя и тук, за да не омажа. Има един бутон Pairs. Ето го. Ето сега го издърпам това нещо тук. Значи, има един бутон Pairs. И ето тук пише. Ето така. Само секунд, това ще го преместя малко насам, че да го виждате. Така. Идеята е следната. Има тук един бутон Pairs. И в него виждаме биткоин към Ethereum. Имаме 93 000 долара събрани такси. Volume е бил 250 милиона. Liquidity провайдинга 31 милиона. В крайна краища получаваш 10% лихва на годината. 10% лихва на година в биткоин и Ethereum. Ако имаш един биткоин, в края на годината ще имаш 1,1 биткоина. И също време тази депозираш и колкото идва там, 20 етюрум или колкото идва, 25, 30, няма значение, ще получиш 10% лихва и върху тях. Това е адската работа. USDC към Ethereum 40% лихва на година, но проблемът е, че имаш 40% лихва в долара. А долара, мисъл, аз в момента пари в долари не бих държал. Искам да ги държа в криптовалути, защото сме в Буран и очаквам те първо да расте много по-нагоре и съответно за мен лично в момента е грешка да държиш парите си в това, в долари. Така. RAI къмто Ethereum, WISE къмто Ethereum, Ethereum къмто USDT и така нататък. Оттук можеш да цъкнеш на One Year Fee Liquidity и гледаш примерно 209% UMX къмто Ethereum. Проблема, че UMX, аз не знам какво е. Имаш ли му доверие? Искаш ли наистина да даваш liquidity providing къмто него? Аз лично това, което правя е да volume ще цъкна да давам liquidity providing uni къмто Ethereum, RAP BTC къмто Ethereum, link къмто Ethereum и AVE къмто Ethereum. Къде е AVE-то? AVE. Много надолу бе. На 24-то място. И виждате, 13% лихва получавам на AVE Ethereum. Uni къмто Ethereum е колко? Къде е юнито? Ще го изтървах. Ето го. 24%. Ethereum къмто биткоин е 10%. Вече го имахме и така нататък. Но аз, иначе, първа стъпка е изберете си токени, които вие харесате. И им имате доверие. Втора стъпка е, вижте каква е ликвидността и колко е волюма. Много е важно ликвидността да е колкото се може по-близка до волюма. Ей, тия фис за последните 24 часа не ви интересува. Просто това нещо, тази категория, тази колона не ви интересува, тази колона ви интересува. Ще казвам най-добре да гледате тази колона и тази колона. Гледате са максимално близки, колкото се може по-близки. И ето тук, вижте, има 847 милиона волюм, а само 230 милиона ликвидност. Другим волюма даже повече от ликвидността. И заради това е толкова висок процент. И ето виждаме тук, волюма е 126 милиона, ликвидността е 198. Другим е по-малък и заради това и нали процент е по-малък. И така, добре, минавам през чата. В Дискорд имаш ли още някакъв въпрос или не? Да, който е стане Патреон, само за 5 лева на месец има пакети за 10 лева, за 20 лева и нагоре. Различни бонуси получавате, имате достъп до скрити и по-скрити и по-скрити канали за различните тирове. Нали, Patreon Crypto, прямо Patreon Лавче, всички линкове, които са ми интересни, ги поствам тук, защото в Лавче е голям спам, много се минава и всичко, което постна там би се изгубил. Затова съм активен тук в тези два канали, а не в другите. И каква ми беше мисълта, че такова, че да, имате достъп до това нещо. Погледни тук, да. Добре, давайте да таковаме, давайте ми на пресчата набързо и продължаваме напред. 2013, 2019, 2013, за първи път сте чули за